Много често ниската себестойност се асоциира с срам. Какво представлява наследения срам? Още можем да я наречем нередно чувство за вина. В повечето случаи срама, който ние носим, не е свързан с някакво реално действие от наша страна, заради което да се срамуваме. Това може да бъде само и единствено престъпление. Ако ние сме извършили престъпление или действие, с което нараняваме живота, тогава е допустимо да изпитваме срам или вина за това, което сме причинили. Това могат да бъдат престъпления, в някои случаи аборти или дейности, които не са в синхрон с живота, а в противовес, нараняват живота. Извън това, всяка друга вина и всеки друг срам ще бъде нереден. Тогава гледаме от кого може да сме го наследили. Дали е имало хора, които са били потиснати или репресирани? Има ли някой, който е бил с лоша репутация? Някой, който може би е имал сериозно пристрастяване, емоционална или психиатрична болест? Някой, за когото не се говори или е бил тайна? Някой, от когото семейството се е срамувало. Особено тези. Понякога това са хора с различна сексуалност, особено в предишни години и поколения това е било тема табу. Понякога това се случва, ако някой извърши самоубийство или ако има нежелана бременност. Така че наблюдавайте. Има ли някой, от когото предишните поколения са се срамували, независимо дали е оправдано или не? Този човек ще бъде важен. Вие ще му дадете място в сърцето си. Някой трябва да го обича този човек. И обичайно ние го обичаме, обаче в кавички, т.е. наследяваме го. Приемаме неговите чувства. Чувстваме се като него. При една по-силна идентификация, всъщност е дори възможно ние да повторим съдбата на този човек и да живеем в контекста, разбира се, на нашето време, с някои от предпоставките, които този човек е преживял. Тоест, ние попадаме в един наш символичен затвор.